Здравейте хора, аз съм Михайла Маринова и днес ще се запозная с вас. Аз съм Михайла Маринова и съм от България, от село Обнова. Аз живея в Германия, град Майнц. Така, YouTube каналът ми е кръстен на моята любима Леля, която съм при нея в Германия. Нещо, което искам да ви кажа е, че когато гледам някой, когато прави някакво видео и някак отвътре искам да правя и за вас, и аз за вас видеа, и за това си направих свой собствен YouTube канал, с който ще правя видеа, ще ви забавлявам, ще ви усмихвам и ако е така, дайте лайкове нагоре или се абонирайте за моят канал. Аз съм на 10, но станах на 11 преди един месец, който беше 11 април. Имам двама братя, единият е по-голям, най-големият той е на 24, другият е на 20, аз съм най-малката. Нещо друго, с което да ви кажа е... Моето хоби е да карам ролери, да рисувам или по телефона, който е ето този. И така хора, ако ви е харесало видеото, дайте лайкове нагоре или се абонирайте за моят канал. И до скоро ще се видим след малко, защото ще направя още едно видео с какво се занимавам аз, за да мога да пускам на ден поне 2 видеа. И до скоро ще се видим след малко.